Ресторант Немо. Вкусът на морето в зимните дни и нощи. Кулинарната работилница на майстор-готвача Добри Добрев забъркват най-вкусните гозби. И все от подбрани дарове на морето. Най-хубавата рибена чорба, пълнени и пържени риби, миди, хайвер, фини сосове и подбрани питиета. Не можете да устоите на Немо. Намира се на улица Цари Брод, 25. Добре дошли! Ще ви бъдат необходими просто няколко вида по-дребна риба, като задължително присъстващата, трябва да има задължително присъстваща в рибената чорба дънна риба, която дава много специфичен вкус на самата чорба. Предлагам ви тя да бъде само от морски риби. Сега все още времето е подходящо и се срещат достатъчно много видове. Аз съм ви приготвил един малък калкан, няколко броя лихмус, няколко броя кая, една хубава илария и дребен чернокоп. Значи на първо време е необходимо да свариме рибата, като докато варим рибата е желателно да поставим, в зависимост от количеството, 2-3 картофа в тенджерата. Значи когато картофите се сварят и рибата също е сварена, трябва да отстраним от тенджерата и да я обезкостим старателно. Всъщност това е единственото, което е по-сложното при тази рибена чорба. След като отстраним рибата от тенджерата, поставяме на ситно нарязан стар лук, моркови, като картофите сами се разваряват от дългото варение и дават много интересна специфична гъстота на супата. След като обезкостиме рибата, я поставяме обратно в бульона. И така нашата рибена чорба е почти готова, като към края на приготовлението поставяме няколко пресни подправки. Желателно да има копър, магданос и задължително пресен лющян. Ако не можете да откриете пресен лющян и не е проблем да поставите и сух, също някой може да го знае под името и дивисил. Значи аз ви предлагам една застройка към, по-скоро подправка към рибената чорба. Това е така наречената саламурийка, която се приготвя от няколко продукта, като винаги най-малко един от продуктите е тайна и никой не го споделя. Но в основата си представлява нарязан на ситно чесън, лют пипер, копър, лющян, магданос, зехтин, лимонов сок. При поставянето на 2 или 3 малки лъжички в готовата рибена чорба, вкуса ѝ се променя коренно и става нещо значително по-вкусно, с което със сигурност ще изненадате и вашите гости. Черният пипер е по желание, защото не е по вкуса на всеки. Добро утро! По стара българска традиция, предполагам, че всеки един от вас на днешния празник Николден ще желае да приготви един прекрасен шаран. Какво ви трябва на първо време? Най-важното е да си вземете шаран. Желателно е да не е от развъдник. Размера би трябвало да бъде не по-малък от 2 кг. Старателно почистете рибата от люспите и от нейните вътрешности. Ще ни бъде необходимо пресен лук нарязан, може стар и зелен. Ще ни трябват морковчета, малко чушки, маслини, също така орехи и някои други допълнителни подправки. Като аз ви предлагам в самата подготовка на шарана да няма запържени продукти, а всичко да бъде задушено, защото така или иначе сам по себе си шарана е мазна риба. В началото е желателно да сложим в краве масло лука, морковите и чушките, но съвсем за кратко, не повече от 10-15 секунди, след което добавяме малко бяло вино. След около 10 на 15 минути задушаване, не повече, се прибавят останалите подправки. Задължително в плънката трябва да присъства копър, пресен лющян, магданос, орехи, маслините желателно да бъдат обезкостени. След като шарана е почистен,
И всичко сме подготвили за плънката и е задушена в този вариант. Напълваме шарана старателно. Значи един шаран около 2 кг и половина, за един шаран ще ни бъде необходимо около 600-700 грама плънка. След това зашиваме корема на шарана и го поставяме в тавичка, в която предварително са наредени кръгчета лук, пресен лук и пресни домати. Шарана се поставя върху тях, полива се леко с зехтин, но съвсем малко, защото казах, че при шарана мазината е достатъчно. За 2 кг шаран ни е необходимо време около 40-45 минути на 180 градуса върна. Ако не желаете шарана да бъде силно припечен, желателно е в края на печенето да поставите лист алуминиево фолио върху него. Това е в последните 10 минути от печенето. След като смятате, че рибата е готова, след около 45 минути, изваждате я от фурната и върху нея е добре да се поставят пресни зелени подправки, също така и краве масло, но пак казвам малко, защото шарана сам по себе си е мазна риба. Аз бих ви предложил и един много специфичен рибен сос. Това е сос кордаля. Той се състои от лимонов сок, копър, зехтин, чесън, смлени орехи и малко сухар, счукан сухар. Желателно е да се намаже рибата с това нещо, получава се много приятен вкус. И така, добър апетит на всички. Надявам се да ви е харесало нашето предложение за пълнената риба. Весело прекарване на празника!